Над 30 пострадали след ескалация на конфликта между Иран и Израел. Израел обяви извънредно положение в страната, след като Иран предпри ответен удар, следвайки въздушна атака от страна на Израел. В ранните часове на 13 юни Израел започна масирана военна операция, наречена «Надигащ Селъв», при която бяха поразени ключови цели на територията на Иран, включително противовъздушни системи, ядрени съоръжения като Натанс и Фордо, производствени обекти за ракети и високопоставени военни обекти. Иран определи атаката като акт на война, макар че двете държави са в продължително напрежение още от основаването на Израел през 1948 година. Това се оценява като една от най-мащабните израелски атаки срещу Иран до момента. В отговор, вечерта на същия ден, иранските сили изстреляха приблизително 100 дрона и балистични ракети към територията на Израел. Много от тях бяха успешно прехванати от системите за въздушна отбрана Iron Dome и Еро, със съдействието на САЩ. Въпреки това експлозии бяха отчетени в Тел Авив и Йерусалим, като по последни данни поне 5 души са получили наранявания. Спорни твърдения за заловен пилот. Ирански медии разпространиха информация, че е бил свален израелски самолет и е задържан пилот, който според тях е жена. Израел обаче категорично отрече тази информация, като заяви, че няма изгубени самолети или заловени военни. Израел осъжда атаките срещу цивилни. Министърът на отбраната на Израел, Йоав Галант, заяви, че Иран е преминал червените линии, след като е атакувал граждански райони. Той подчерта, че отговорът ще бъде твърд и целенасочен. Ще защитим гражданите си и ще накараме иранския режим да плати висока цена за действията си, гласи официалната му позиция. Инструкции към населението. Израелските власти дадоха указания гражданите да могат да напускат укритията си, но да останат в близост до тях, като се съобразяват с заповедите на командването на вътрешния фронт. Медицинска помощ за десетки ранени. Към момента около 40 души са приети в болници и страната. 2 от тях са в критично състояние. В болницата Ичилов в Тел Авив се намират 18 пациенти, в Бейлинсон в Петах Тиква 7 души, един от които в тежко състояние. В Шеба в Рамадган са настанени още 15 пациенти, включително вторият критичен случай. Иран премина границите с ударите срещу Израел. Тел Авив се оказва основната цел на атаките. Според съобщения, ракети са паднали в райони с жилищни сгради, нещо, което се възприема като сериозно нарушение, тъй като израелските удари досега са били насочени единствено към военни обекти, складове с балистични ракети и ядрени съоръжения, без да засягат цивилни райони. Целта на Иран е да удари цивилни. Израелският посланик в България, Йоси Леви Сафри, публикува официална декларация, осъждаща категорично действията на Техеран и подчертаваща правото на Израел да се защити. Нетаняху разяснява операцията «Изгряващ лъв». Министър-председателят на Израел, Бенямин Нетаняху, излезе с изявление относно операцията «Изгряващ лъв», като обясни, че целта на военните действия е да бъде предотвратена заплахата от иранските балистични и ядрени разработки. Техеран твърди, че е свалил израелски самолети. Според иранските държавни медии, 2 израелски изтребителя са били свалени над територията на страната. BBC съобщава за тези данни, като уточнява, че информацията не е потвърдена от независими източници. Отговорът на Иран. Иран изстрелва стотици балистични ракети по посока на Израел, ход, който се разглежда като директен отговор на предишните израелски въздушни удари. В изявление върховният ирански лидер, Аятолах Али Хаменей, заявява, че сионисткият режим ще понесе последствия за своите действия. Призив за дипломатическо решение. Премиерът на България и федералният канцлер на Австрия изразиха подкрепа за дипломатическо разрешаване на конфликта в Близкия изток, подчертавайки, че Европа е изправена пред нарастващ брой кризи. Това бе акцентът във втория ден от визитата на Росен Желязков при канцлера Кристиан Штокер. Какво следва? Продължава опасността от поредни удари от двете страни. Глобална икономическа и политическа нестабилност, затворени въздушни маршрути, скок в цените на енергията. Център на международни усилия, бърза деескалация, евентуално дипломатически преговори посредствани от ООН, ИАЕА или страни като Оман. Благодаря ви, че гледахте актуални новини. Ако искате да научите повече за развитието на конфликта в Близкия изток и други важни събития в света,
абонирайте се за канала и натиснете камбанката за известия. До следващия път!